Берое победи Славия с 2 на 0 като гост в матч от пети кръг на А-група. Попаденията паднаха през първата част и бяха дело на Салим Киркар и Венцислав Христов. Беройци бяха по-добри от отбор на терена през целия матч и само късмета спаси Славия от още попадения. В стартовия си състав Петър Хубчев включи представилия се много силно в последните 30 минути срещу Левски Владимир Зафиров в централната зона на защитата и изтегли зад нападателя Елиаш Дасилва. Венцислав Христов отново бе по дясното крило, а на върха на атаката Жуниор Мапуко. Срещата започна равностойно с повече разигравания в средата на терена. В 6-та минута след дълъг пас в половината на Славия, Киркар продължи с глава към Мапуко, който се озова на голова позиция и шутира от 15 метра, но право в ръцете на Георги Петков. В 15-та минута Иван Вълчанов стреля силно от дъгата на наказателното поле, но топката премина над напречната града. Минута след това Венцислав Христов изведе хитро Мапуко за защитата на Славия, но конгуанецът пробва да преодолее технично пресрещналия Георги Петков, но стреля право в него. Зелените излязоха напред в резултата в 19-та минута, когато Венци Христов получи топката по десния фланг, премина през трима бранители в бяло и рейдът му завърши с хитър извеждащ пас към Салим Киркар, който се измъкна зад защитата и отблизо бе безпогрешен, преодолявайки Георги Петков за 0 на 1. Вижте още веднъж атаката, при която падна първото попадение в срещата, страхотният пас на Христов и завършващият удар на Киркар. В 21-та минута Веселин Пенев стреля по земя от далечна дистанция, но Георги Петков бе посран добре и улови. Мишел Платини стреля силно от прах свободен удар 23-та минута, но Макенджи спаси без проблем. 29-та минута кълбото бе центрирано в наказателното поле на Берое, където Макенджи се извиси над всички улови. 2 минути по-късно след удар от прах свободен удар на Венци Христов, топката попадна право в обсега на стража. Веско Пенев изсипа кълбото от прах свободен удар в големия пенал в 34-та минута, където Костадинов опита да сече, но бе неточен. В 36-та минута Венцислав Христов центрира към Елиаш, който засече с голяно страничният арбитър вдигна флага за засада. В 43-та минута Елиаш получи топката в половината на Славия след грешка в отбраната на белите. Изчака намиращия се на десният фланг Венцислав Христов, който се откъсна от последния бранител в защитата на белите, навлезе в наказателното поле и технично от малка гол преодоля Георги Петков за 0 на 2. Вижте още веднъж втория гол в двубоя, грешката в бялата защита, извеждащия пас на Елиаш и брилянтния завършек на Христов от почти нулев ъгъл. 51-та минута топката бе центрирана от прах свободен удар в наказателното поле на Берое, но защитата изби. Елиаш поде контратака, но топката му бе отнета. Джуман се включи, за да му помогне, но бе фаулиран от Бугзок на 2-3 метра встрани от наказателното поле. След медицинската помощ за Елиаш, която се проточи над минута, Венци Христов стреля, но права в ръцете на Петков. 61-та минута Елиаш пусна пас към Венци Христов, който стреля по диагонално, топката мина на сантиметри от целта. 4 минути по-късно Иван Вълчанов стреля от разстояние, но топката мина над вратата. 75-та минута Мишел Платини изпълни прах свободен удар, но Макенджиев улови. Фернандо Дос Сантос направи добър пробив в 83-та минута през центъра на терена, освободи се и стреля от границата на големия пенал, но Макенджиев спаси. Минути по-късно хитър издържащ пас по въздух на Елиаш изведе Киркар, но Георги Петков изпреваря лъжереца. В 88-та минута славистите изпълниха заучено положение от прах свободен удар, но опасност не се стигна. Продължението на втората част Салим Киркар центрира отлично от ляво към непокритие в наказателното поле Бакалов, който засече, но не успя да я вкара. Бижев стреля от прах свободен удар, но право в ръцете на Макенджиев в последната ситуация в двубоя.